Уважаеми гости, тук е един наш комшия Веско. Иска да си види подаряването. Да е жив и здрав. Всички ми познават от чова, подарява 50 лева на мълженика и 50 лева на младата булка. Да го слушаш. Иначе от дете си дошъл. Да е жив и здрав. По принцип най-големият ми приятел е Сминабър. Един сервитьор. А на мен ли го даваш или само го опитам? Ако искаш, взимай. Ако искаш, видя ли го? Специално за Веско. Се извинявам малко Няма нищо. семейство Генови. Спокойно. Батко, кой искаш? Една пара за музиката. Жив и здрав да бъде. Ето е да кажа. Не, речелите серия моста. После, аз съм да не възможно. Един качек специално за Веско. Давай! Веско на данси главато. Да предпочитавате специално за Веско. Благодарим на Веско, жив и здрав да е!